Първо да ви представя, предполагам, че няма нужда от представяне, госпожа Седларска, директора на Бургаската художествена галерия. До мен е господин Динев, председател на местната група на Съюза на българските художници. Господин Янко Янков е директора на Търговска банка Алианс България в Бургас и региона. И аз съм Стефан Стефанов, изпълнителен вице-президент на Алианс България Холдинг. За мен е голяма радост да се видиме по един такъв много интересен и вълнуващ повод, а именно откриване на тази изложба, която е част от един проект на Алианс, който стартира преди 6 години. Очаквахме тази изложба, приготвихме се. Другите градове искаха тази изложба да е при тях, но Алианс избра за втори път Бургас, Бургаска художествена галерия, защото сметнаха, че тук има атмосфера за едно такова голямо начинание. И приветствам ги. Приветствам тая велика идея, благородна, да поощрят българските художници, да им подадат ръка, защото от 20 години вече структурите, държавните, откупките, всичко това вече е история, минало и художници се чувстват беззащитни. Ето, Алианс се сеща, че по този начин че те правят и за себе си, за авторитета си, нали? А друго и за българското изобразително изкуство. И тъй като идеята е много ценна, много хубава, чухте на откриването, подавате ръце големи художници, Чапкънов, Светлин Русев, всички от всякъде, Ивайло Мирчев, от всеки град, от София, виждат, че има бъдеще. Защото това е начинът по региони, във всеки регион, а в нашия град, да не говорим, има много талантливи хора. И ако ти не го поощриш, не му дадеш път и не му кажеш можеш, давай, не става въпрос само за така откупки, нещата тръгват. Наградените работи стават собственост на Алианс. И ние организираме национална изложба, след това издаваме каталози, организираме изложби на наградените работи в чужбина.